Вижте, дами и господа, от тази 5-литрова туба минерална вода, пълна с пръст, какво домати ласна и ето го, дава плод. И още е вързал. Ето. Тези предстоят да зраят и тук на върха има още. Много плодовито. Оранжево домати. На шега на майтап, но стана. Ето това до него също. Пак е в такава туба. И ето тук градината. Нали, тук е бързало повече. Ето. Същото. Значи става и саксииста.